Привет, приятели! Тази вечер ще ви направя питка от диво жито, което вече се отглежда масово в България. Линец. Това е зърното на нашите прадеди. Датира се от преди 17 000 години. Има почти нулево съдържание на глутен, което е много важно за хората, които страдат от алергии глутенови. И по отношение на протеините, над 24% от съдържанието му е протеини. Така че може напълно да замести в много пъти месото. На много места по-това. Много е важно житото да бъде смоляно с домашна мелничка. Сега ще ви разкажа защо, като ви покажа какво представлява мелничката. Мелничката се състои от две части, мотор и въртящ се камък и неподвижна част, също камък, което се затварят и според това колко пъти ще я надим се определя едрината на зърното. В горната част на машинката има оли, къде ще сложим зърното и ще го смелим. Тази вечер, освен лимит, ще сложа и ръж, ще направя ръжено-лимитова питка. Ще сложа и линено семе. Слага се по-мъничко, лъжите 2 кафени, не повече. Ще сложа небелен сусам, който задължително трябва да бъде смалян, за да може да се асимилира от тялото, иначе се изхвърля. Но се слага по-малко, за да не блокира машината, тъй като те съдържат много мазнини в тези семена. И ще допълня с линец. Това ще го разбъркам. За да стане хомогенно житото. И ще почнем да го менем. Продължаваме с снимането на брашното с всички примеси да правим питката. Следващата стъпка е да разбъркаме киселото млеко и да го сложим. Слагаме една лъжичка сода, една лъжичка сол, може и по-малко на вкус, и нещо малко вредно, кафява захар, една лъжичка. Също елемент, който може да се прескочи. И почва мъжката част, бъркането. Разбъркваме солата и захарта в киселото млеко и го оставяме за 1-2 минути да кипне, да шупне. След като изчакаме 2-3 минути да кипне, да шупне, почваме да я бъркаме. Продължаваме с месените на ръка. Много енергията. Тук е лазът ми, Ваня лазът ми сродно. То се учи така, Ваня, да не ми сжахна от нея. Къде сега почвам с въртеливи движения да я разтилвам в тавичката. След като разтегнем питката, ще направим прекъсване на хляба с положителен заряд от мисли. Изписвате различни първоначални букви
примерно на имена на близки хора или нещо подобно. Това е просто някакъв ритуал. После слагаме питката в средата на формата. Печем на 180, затваряме. Печем на 180 градуса или 200, не повече. 30 минути. С горен-долен релтан на вентилатора. Така, минаха 30 минути, питката вече готова, гасим печката. Да видим какво сме сътворили. Ай къде? Завиваме с влажна кърпичка, да си обиколи нивата. Сега ще обърна питката. Да видим дали с това, което направих с малко. Ай къде замесите са. Има ли сирене? Нали оставихме сиренцето?